Продължаваме, колеги, в тази втора част. Всъщност тя ще бъде разделена на две. Едната – индустрията, ще си кажа думата по темата, а след това – образованието. Като новото, което не е включено в програмата, е, че една пловдивска фирма ще ни покаже последна, какво прави в сферата на образованието, т.е. там ще има микс между индустрия и образование. И другото, съжалявам, че един от представители на индустрията няма да има възможност за задържа, но като стигнем до там, аз ще кажа две думи. А в момента, сега продължаваме с господин Йонко Чуклев, който е председател на Асоциацията по роботика и автоматизация. Така ли беше? Да, бе. С когато отдавна се познаваме, той има доста така пъстро ветрило от интереси и дейности. И съм сигурен, че ще ни каже интересни неща. Заповядай. Ако искаш, се ни както искаш. Да. Мисля, че няма нужда да сядам. Благодаря много за поканата. Мисля, че говоря от името на цялата асоциация, че приветстваме такива инициативи, защото последната, ще кажа, година плюс, говорим с доста млади хора и под млади хора имам преди до гимназисти, доста слизаме и аз и колегите. И това, което забелязваме, е, че електрониката не е толкова, ще го кажа на жаргон, не е толкова секси за развитие. Да, благодаря. На младите хора. Може би всички от вас виждат, че когато става въпрос за софтуер, конференции, кариерни възможности, форуми и така нататък, множество, нали, което е прекрасно. А в електрониката форумите като този са сравнително малко и затова приветствам усилията на БСК и лично на Веселин, разбира се, за организацията. А сега идеята ми е следната. Ще ви разкажа за компаниите, които участват в Асоциацията по роботика. Няма да ви говоря какви възможности предлагат по принцип, ще ви говоря какви възможности предлагат днес. Всичко, което ще ви разкажа, са реални позиции. Някой, ако има интерес да се свържи съответно с мен или с съответната компания, с удоволствие ще направим връзката. Но, накратко ще ви разкажа за 4 така класа възможности. Две компании, които наистина произвеждат хардуер, електроника и две, които са по-в софтуерната част отново на електрониката. Сега ще започна с нашите приятели и членове от Festo Производство. Може би част от вас знаят за трите им завода в България. Нали, очевидно завода им в Дружба е, може би, най-известният. Сигурно няма човек, който да не е минавал покрай него. Но това, което така забелязвам, че малко хора знаят, е, че Festo има технически инженерен център в България. Той е реално втория най-голям за групата Festo след този в Германия. Мога да кажа, че Festo е една от компаниите, които, нали, не само че произвеждат компоненти за индустриална автоматизация, ами те са едни от изобщо пионерите за концепцията за индустрия 4.0. На практика инженерите им в България работят по широк клас изделия, от медицински през PLC контролери до всякакви други неща, колаборативни роботи, бионик, пневматични роботи и така нататък. А какво търсят Festo? И отново да кажа, това са позиции, които се търсят днес на практика. Значи конструктори на тестова апаратура. Тук не знам дали има необходимост да задълбавам изобщо в това, че на практика те търсят такива кадри, които да проектират тестова апаратура, включително интегрални схеми, техническа документация, конструкция на апарати и друг тип неща. Тестване на сензорика от софтуерната част, разбира се, софтуера за роботика също е едно от големите неща и проектирането на хардуер. Накратко, това са така основните позиции, които извадих сега. Отделно, значи в автоматизация на производството, в други ниши, има още доста позиции, така че Festo са един от заводите, които в момента не имат, ежегодно имат стажантска програма и инвестират доста в развитието на кадрите. На следващото място, нашите приятели от Schneider Electric. Може би знаете, Schneider Electric в сферата, особено на сградната автоматизация, енергийния менеджмент, един от най-големите играчи в света. Втората им умна фабрика в Европа е базирана в Пловдив.
На практика за умната им фабрика им трябват всякакви кадри, като само една вметка да отворя. А ако някой има интерес да види какво се прави там, имайте предвид, че колегите от Schneider Electric имат демонстрационен център към фабриката, който е отворен всеки работен ден. Тоест, като минавате през Пловдив, на сайта може да се запишете за посещение и да видите какво правят реално. Сега, нали, няма да покажа целият процес на подготовка на прекъсвачите, които произвеждат, но все пак. Какви кадри имат нужда Schneider? Значи, на практика, всякакви от инженери осигуряване на качеството, техници поддръжка, инженери поддръжка, машинни оператори. Има една интересна позиция, която беше специалист по ергономичност и измерване на времето, която, разбира се, така в компаниите, които целят истинска оптимизация, имат в общия случай. Отново, един от заводите, които така набират кадри усилено. Лично аз съм много горд, че всъщност това лято откриха една стажантска позиция, която беше инженер на колаборативни роботи. Бяха открили две позиции, където младежите, понеже ние в асоциацията доста говорим за колаборативни роботи, че това е бъдещето. Много често, нали, ни се задава въпроса, добре, къде можем да го практикуваме това нещо? И тези от вас, които знаят за роботите на Universal Robots, така наречените на жаргон UARC-и, е вече в техния завод, младежите можеха да видят и да се упражняват на такива. На следващо място, вече малко по-в софтуерната част, един играч, който отскоро расте солидно в България, това са Bosch.io, може би сте виждали офиса им в техпарка. Сега, това е статия от техния блог, извадих специално, понеже нали ставаше въпрос за растежа им и така нататък. Bosch.io имат множество проекти, като това, което мога да кажа сега, че основата им е платформата за интернет на нещата. Тяхната по-голяма концепция е IoT платформата им да позволява свързване, оптимизация и управление с всякакви устройства. Нали, първоначално идват тези за енергиен менеджмент, умно управление на дома, електрически велосипеди, ако искате, но и други. Сега Bosch основно в софтуерната част и насред да се повторя, за интернет на нещата основно търсят професионалисти. Бекенд инженери, ембедед инженери, така нататък. С Java съм извадил една позиция, но пак, ако отворите в Jobs в момента на Bosch.io, сигурно над 20 позиции има, така че отново в софтуерната част. Сега един играч, който е малко по-малко известен от другите, понеже предполагам, че като кажа Festo, Schneider, Bosch, нали, на повечето, които слушате, ви говорят нещо. Тук искам да спомена компанията Stripes. Всъщност тя е известна повече като софтуерна компания до някъде в пространството, но те имат много интересни проекти, включително на европейския, бих казал, монополист в сферата на производството на литографското оборудване и SML. Правят превантивна поддръжка. Stripes, така може би, това е една от статиите, с които забелязах, че са най-известни с обученията за програмиране в Стара Загора. Знаете, по край новата IT гимназия в Стара Загора, там местното ръководство се опитва да привлече бизнес всячески. Компанията Stripes, доста продукти, които се използват за електрониката, за хардуера, като те търсят включително, в момента е активна стажантската им програма за интегратор на функции, като говорим тук за всякакви функционалности, които трябва да се интегрират. QA инженери, C++ инженери, Python девелопери, това е основното, което мога да штрихирам. И така една от компаниите, членове всъщност също така до някъде да похваля. Окадо, може би сте чували за тях в западните медии, говорят за тях като за английски Амазон, просто защото един от водещите играчи в Англия в бизнес с електронна търговия, едни от най-автоматизираните складове в Европа, но може би в света, и те имат развоен център в България, като тази година, това, което се радваме, че така до някъде ние им партнирахме, е да направят обучения по роботика безплатни за професионалисти. Ние в Асоциацията по роботика какво забелязахме? Значи, може би и част от вас в публиката сте го забелязали, но обучения по детска роботика доста. Нали? Всеки град има някакви академии по роботика. Супер. В гимназиите, нали, тук-таме има програми, като ние работихме сега с МОН, за да подготвим учебната програма за
специалността програмист на роботи, която тесто ще бъде въведена от тази учебна година. Но вече след това, ако имате някой човек, който е завършил гимназия и иска професионален курс по роботика с професионални роботи и така нататък, до сега според нас в България имаше много голям празнина. Просто защото нямаше компании, които да го предлагат под структурирана форма, стажантски програми. Да, ад-хок обучение като Шнайдер, да, но цялостен курс, който сядаш, обяснява ти се, това е работа, това са функционалности и така нататък. До сега го нямаше в структуриран формат. Се радваме, че ОКАДО, безплатен двумесечен курс по роботика, пилот на тази година и от асоциацията се надяваме всяка година да расте. Питахме ги преди да започне самия курс. Казаха, че над 100 човека са изявили желание. Като да отворя скоба, това са хора, които все пак трябва да владеят някакво основно ниво, да могат да пишат код на Python. Горе-долу това е таргет групата. И на последно място, така преди да съм станал досаден, да разкажа и за една наша инициатива в Асоциацията по роботика. Сега ние, както започнах презентацията, казах, че имахме доста срещи с младежи през последните години, гимназисти, студенти и така нататък. И това, което са ни казвали, когато питаме въпроса, добре де, какво ви липсва в момента, нали? Защо не си развиете идеята? Нали, виждали сме младежи, които искат да правят неща от робоколички през роботи за лекарства до дронове за доставки и така нататък. Винаги сме задавали въпроса, какво ви липсва? И чухме основно три неща. Нали, на първо място нямаме ментор. Това беше топ отговора. Нали, защото често има учител, който или няма времето, или няма по някакъв друг начин възможността всъщност да ги съветва стъпка по стъпка, как да стигнат до, как да реализират идеята си. На второ място ни казаха пари, разбира се, понеже знаете, че клубовете по интереси на практика имат някакво финансиране, използват го, купили са роботи, апаратура, така нататък, но ако децата, примерно, искат да си направят дрон, да речем, и съответно трябва да се поръчат неща от AliExpress и така нататък, училището трудно осигурява тези пари. Нали? Тук става просто вече за някакви частни дарения и така нататък, но ги няма под структурирана форма. И на трето място казаха ни лаборатории. Сега знаете, че в цяла България лаборатории къде ли не, това, което ние чуваме като обратна връзка от младежите, че за съжаление голяма част стоят заключени. Нали, се пускат по някакви ексклузивни поводи децата там. Та, на практика с инкубатора какво се опитахме да направим? Точно тези три неща. Финансиране, нали, повечето проекти, мога смело да кажа, че някакви пари до 1000 лева им трябваха, което, нали, не са значителна сума. Предоставихме им я за батерии, за мотори, за сервота, каквото трябва, нали, няма проблем. Ментори, бяхме привлекли ментори от, мисля, че абсолютно всички компании, които показах без Bosch. Нали, които да могат да покажат на децата как се правят нещата с Arduino-то, с Raspberry Pi, няма значение, нали, на каквато техническа база стъпва проекта. И на трето място, лабораториите в техпарка, някои от тях така показаха на децата какво се правят, нали, тук, да бъда напълно откровен. Просто проектите им бяха на малко по-ниско ниво, от което се изисква за лабораториите, защото все пак те са правени с мисълта да са за бизнес. Но все пак самата среща, аз мисля, че беше ползотворна. Показа на младежите все пак, че има на къде да вдигат разработките си. И надявам се да е запалили любопитството им, така че планираме и втори сезон на инкубатора ни да има. Тази година, нали, приветствахме отбори от цяла България, така си мислим да остане. Изпращаме хардуера по Еконт и така нататък. Но винаги сме лежали на концепцията, че страстта е разликата между това да имаш работа и между това да имаш кариера. И винаги сме се старали, както ние, така и нашите компании членове, наистина да запалим страстта към роботиката и към електрониката като цяло и да се надяваме, че този отрасъл ще е кадрово обезпечен, защото знаете, над 2 милиарда долара, мисля, че беше български износ на електроника, според нас може да стане много повече. Това, което най-вече ни липсва, са подготвените кадри и кадрите с желание, така че
просто ще работим до последно, за да можем да дадем и нашия принос в изграждането им. Така че това са моите контакти. Ако някой се интересува от позициите, които ви показах току-що, някакви други позиции, ако имате въпроси, нали, не всеки път можем да дадем подходяща позиция за всеки човек, но пишете ни, ще се постараем поне да ви насочим към някого и оставаме на разположение на практика за всякакви други въпроси, теми за дискусия и така нататък. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря на Йонко. Аз си, въпреки че го познавам, аз си признавам, че не знаех за доста от нещата, които той сега разказа. Избърза да седне, обаче има ли въпроси към него? Извинявай. За финансирането за тия центрове за наука и математика за STEM. Да, аз не обичам чуждици, но няма как. По-бързичко е да го ползваме. Значи, защо идеята не е дали е възможно да си сътрудничите с училищата. Тук има един техник от Пловдив, които са страхотни. И тези имат огромен интерес и точно да си сътрудничите за такива съвместни стемове, не само вие да финансирате, а заедно да го правите. И освен, и разбира се, да го правите в цялата страна, защото всичко концентрираме в София и хич не е добре. Тоест, мислите ли по този въпрос, това е една възможност? Аз даже имаме един колега в асоциацията, който беше ходил в гимназията в Тервел, нали, съответно в заводи. Там накратко, ако имате интерес по какъвто и начин да асистираме систем центровете, сме на линия даже сега, например, не по програмата, да кажа не по програмата, но с частно финансиране, се прави такъв технически център към гимназията в Стара Загора, без да правя такава реклама, но с дарение на фондация Мио Балкански. Като там с колегите се включихме да дадем предложения каква апаратура, да ги свържем с бизнеса, нали, защото апаратурата поне за мен няма стойност, ако няма кой да те научи, нали, как да я ползваш. Така че винаги, нали, в тези две неща, каква апаратура, какви роботи, винаги сме били на разположение да дадем обратна връзка с бизнеса. Нали, знаем, че примерно има региони, не искам да говоря още за някой регион, но примерно в Силистра, нали, е по-трудно да се намери някаква връзка между училище и между бизнес. Каквото можем, се стараем да дадем като някаква връзка, за да работят заедно. И общо взето, да, всякакви такива ад-хок инициативи за, нали, пак ще използвам чуждицата, че е по-бърза за STEM центровете, на линия сме накратко да разработим, особено като тръгне програмата, мисля, че каквото можем, както казах, ще опитаме да дадем нашия принос към развитието им. Други въпроси или някакви коментари към това, което показа Йонко. Макар че не беше съвсем в фокуса на, нали, каква квалификация е нужна, повечето от нас си представят за една позиция какво седи и какво би трябвало да... какви умения седат за обявените позиции. Професор Цанова сигурно ще разкаже в следващата част и за това, което в Техническия университет се подготвя като квалификации и умения. Но да не се разпилявам. Благодаря. Благодаря, Янко. Сега трябваше да участва, да се включи фирмата Endurosat Райчев. Това е фирма за наносателити, която е превърнала бизнес с наносателити в нещо просто и ежедневно. Те са с размер 10 на 10 на 10 сантиметра купчета. Цената им вече... Значи само сантиметро сателити, а не нано. Продават се вече и онлайн за комуникационни цели, 300-500 долара единия. Но, за съжаление, вчера вечерта се обадиха и казаха, че имат инцидент и не могат в момента да участват. Иначе те също имат подобна програма за деца, която ги въвежда
чрез игри, разни форми на дидактика ги въвежда в космос, най-общо казано. Като се започне от нещо като лего, което те сами са си произвели, за да могат децата да сглобяват сателити, та до софтуери на телефони, където с различни предизвикателства да могат да стигнат до Луната, да изградят станция, от която да стигнат до планета, откъдето да изградят друга станция, да стигнат до друга галактика и така нататък. За съжаление, пропускаме го, така че ще дадем думата на Мелексис, госпожа Навена Пелева, така ли беше? Да. Благодаря ви, че намерихте време, че дойдохте. Надяваме се да ни кажете интересни неща за фирма, която всички познаваме, но сигурно ще кажете нещо, което не знае. Ще ми дадете знак, ако ви изненадам. Здравейте, аз съм Невена от Мелексис. Нямам слайдове, просто имам няколко точки тук, ако ми ги избяга мисълта, така че ако си гледам в телефона, не гледам имейла, поредния имейл. Просто искам да съм структурирана в изказването. Вие ще ми дадете знак за времето, с което разполагам да не... Добре. Много накратко, надявам се всички да познават Мелексис, както вие казахте. Ние сме родена... Фирмата ни е родена в Европа, тя е белгийска фирма. В България сме от малко над 20 години. И тук в момента е най-голямото представителство на Мелексис. Бих казала, повече от една трета от структурата е концентрирана в момента тук в България, в София. И да, преди няколко години започнахме инвестиционен проект, който завърши успешно тази година и всъщност разширихме производството си и развойната си дейност в София. Всъщност това, което е концентрирано от Мелексис като кор бизнес, като основен бизнес тук в България, е именно развойна дейност, доста голям развойен център и в същата сграда на тъй наречения първи етаж е всъщност и разширеното ни вече производство. Някой вече спомена, мисля, че беше господин, който, окей, в момента не го виждам, но той даде сигнал, че индустриите в компаниите в този бизнес с микроелектрониката много често са фаблест, тъй наречените фаблест, това и за нас е валидно. А какво всъщност правим в производството е, че всъщност тестваме изцяло всичките ни чипове, микроелементи, които ние развиваме. И въобще в Мелексис това е уникалното, че независимо в кой отдел работиш, имаш поглед върху пълния процес на това как се създава, проектира и тества, след това и как се прилага даден чип в дадено приложение. И затова е доста интересно от гледна точка и на инженерна на дейност в нашата компания, да си част от целия този процес. Иначе малко по-свързано към темата ни днес и така с посока и към квалификацията, образованието, образователните институции. Тук в България мога да кажа, че нашия екип има две така мисии, които сме възприели. Едната е, и както вече професор Танова спомена, да задържим българите в България. Разбира се, не на всяка цена, всеки има свой избор, но да покажем и да докажем, че имат къде да се развиват и е много интересно. Другото, разбира се, свързано с промотирането на тази сфера, сферата на микроелектрониката, като започнем от най-младите. Вие вече споменахте за STEM инициативи. Ние също се опитваме така със собствени сили да хванем така дечицата някъде около 8-9 годишна възраст. След това отново да се срещнем с тях в тяхното средно образование, по-конкретно с професионални гимназии. Работим от една година насам и ще продължим да го правим. Като там основната ни цел е така да навържем тук анекдотс, да, фразата, но да навържем смисъла на това. Сега в момента съм в средно образование, предстои ми още 4 до 5 години висше образование и след това какво? Тоест сега това, което уча, как ще ми помогне след хикс време. Което е много важно за младите, защото все още чуваме обратна връзка, че за младите хора не е достатъчно ясно част от предметите,
практически за какво им е. Само споменавам една статистика, която е много важна за всеки един профил и спирам до тук, което не могат напълно да разберат понякога за какво ще ми трябва това след като завърша. След това преминаваме към връзки с университетите. Технически университет е страхотен и любим пример за това. Ние не сме единствените, само да кажа. Доста индустрии в България, компании дори, които бяха представени също, имат доста добре развити връзки с университетите. Ние работим конкретно с ФЕД. И там имаме една така годишна програма. Тя от няколко години развиваме тази програма. Тази година се надяваме още повече да обогатим дори с лекции, с техническо оборудване в университета, с покана към студенти в нашата фирма и така нататък. И когато приключи този цикъл, който е по-скоро малко по-навън, т.е. партньорство с външни институции, тогава, когато младите специалисти дойдат при нас, доста често продължаваме с сравнително кратки, но вътрешни академии, защото всяка индустрия има своята специфика. Ние държим и разчитаме всички професионалисти да минават през техническото образование, което се дава в университетите. Това са хората, които имат всяка... как да кажа? Те са хората, които подават базовото техническо познание и ние много разчитаме на тях. Но след това и ние имаме ангажимент да си дообучим кадрите за нашата специфика. И оттам нататък непрекъснатото обучение продължава. Нали? Всички ние работещи хора го знаем. От тази гледна точка, просто така в няколко точки да споделя нашата обратна връзка към темата днес. Цялата тази екосистема, технически университети, образователни институции, също така и ние, индустрията, сме част от сферата на високите технологии. И във всеки един етап от преминаването по тая екосистема трябва да има усещането за това. Ние сме сигурни и вярваме, че трябва да има повече инвестиции, включително и към образователните институции, ако щете само за оборудване, за тулове, които се използват, за софтуер, който е необходим, защото е много трудно, мога да си представя, преподаватели, които обясняват, че с тези познания на студентите след това ще се развиват в сферата на високите технологии, но да няма усещането за това. Те да нямат възможността да го покажат и на практика. Дали в лекции, дали в упражнения, ако щете дори с оборудването в лекционните зали. Разбира се, индустрията може да помогне и ще помагаме, но тук трябва да има от всички страни подкрепа. Другото, което е много важно за нас е обучителната програма в университетите. Тя трябва редовно да бъде преглеждана. Тя бива преглеждана. Това, което трябва да се засили, не липсва, но трябва да се засили в момента, в който този цикъл стартира, трите страни да са на масата. Защото техническите университети ни държат информирани какво се случва. Даже мисля, че миналата година, тази година продължава една такава лека промяна в обучителната програма. Но ние трябва да сме част също от тази дискусия. И може би последното нещо, което е по-скоро свързано с какви са необходимите качества, познания, конкретно в нашата сфера мога да дам пример. Познания по микроелектроника, електроника, абсолютно задължителни. Мога дори да дам следния пример. При нас има много различни инженери, свързани с развойната дейност. Те създават чипа от нулата, от идеята. И след това има инженери, които са насочени към по-оперативно към производството. Дори за тези инженери, които са свързани с производството, те не правят дизайн на чип, не правят развой на чипа. Дори там проверяваме дали базовите познания от университета включват електроника и микроелектроника, защото има много специфика. Не, че не може друг профил да бъде успешен при нас, но това е най-подходящия за нас. Софтуера. Софтуерните умения също намират доста приложения при нас, тъй като нашите компоненти са умни и вече повечето компоненти са умни. И не за пренебрегване на последно място е тъй наречените
soft skills, меки умения или меки познания, малко ми е трудно на български този израз. Като тук искам да маркирам нещо много важно за всякакъв вид инженерни профили, е възможността, разбирането, problem solving, решаване на проблеми. И това е нещо, всъщност това е много силната връзка между компаниите и между университетите, защото до някъде е и наша отговорност да предадем това нещо още на скамейката. А е нещо, което усещаме, че до някъде липсва. Тъй като за мен лично, вярвам и за нашата индустрия, освен базовите познания, на които държим и вярваме, че се дават в университета, другата цел на образованието е да научи човека да навързва познанието. Аз разбирам физика, аз разбирам химия, знам математика, как да ги комбинирам, когато правя нещо в живота. Професионално или дори извън професионално. И не на последно място, много силна подкрепа към лекторския състав, учителския състав. За тези хора това е признание. Аз съм се убедила с толкова много вече комуникация между професори от университета и преподаватели в професионалните гимназии. Те го правят със сърце и там също трябва да има и финансова подкрепа и възможност за развитие, каквото е необходимо. Което може би е там, просто на мен ми липсва доказателство да е така. Благодаря ви. Предполагам, вече разбрахте, колкото повече се приближавам до говорещия, толкова по-належащо е да прекрати изказването си. И като монополист, държач на микрофоните, ще си позволя, първо благодаря, ще си позволя аз първо два въпроса да задам, преди да дам думата на аудиторията. Единият е, бихте ли отделили време да се запознаете с тези квалификационни профили, които ние правим в рамките на ЕКОВЕМ проекта и да ни кажете това да, това не? С най-голямо удоволствие. Благодаря. Второ, не знам колко е известно на широката публика, инвестицията, която Мелексис направи, е за около 50 милиона лева. Сега, първоначалната идея, проектът е бил за 160. И в последствие се оказало, че няма хора, които да запълнят това, което имат идея да се случи в България. Да или не? Не, нямам информация за това. Всъщност това, което мога да кажа за инвестиционния план е от самото начало до последно е 75 милиона евро. Само тук в България говорим инвестицията. Като той обаче е 5-годишен план, може би в даден момент нещо да е попаднало в полезрението и да е интерпретирано по такъв начин. Всъщност ние през тези 5 години продължаваме да се разширяваме и да добиваме необходимите ресурси, за да продължим инвестицията и развитието и ще продължим. Въпроси? Добре, сега след... Благодаря още веднъж. След чуждестранното ноу-хау да чуем българското. AMG Technology, Галина Саварева и Владимир Ставров, заповядайте. Добър ден. За мен е голяма чест да съм тук. Само да питам, има ли... Показалка, има показалка. Нашата гледна точка е различна от всички, които са изложени до тук. И много съм благодарен на Невена, че каза, ние също сме фаблес фирма. Ние пък не сме фаблес. Ние сме единствената фирма в България, която има фабрик. Бъдещето на микроелектрониката е доста спекулативна тема.
Никой не го знае какво ще бъде, според мен. А въпросът е, може ли да имаме някакъв български принос и може ли на нещо българско да се стъпи в това бъдеще? Виждате логото на фирмата. Ние произвеждаме много специфични прибори, които се казват микроелектромеханични системи, MEMS на английски и на български, може би това е термина. Това са микроприбори, които извършват както механични, така реагират по механичен начин, но генерират електрически сигнал на изхода си, като електрически аналогов сигнал на изхода си. Нашите сензори са нишови продукти, те не са масови продукти. Мисля, че ще могат много убедително да го докажа това твърдение след малко. Истината е, че когато имаме възможността да измислим някакъв прибор и да си го направим, изведнъж се оказват много възможности отключени. Много неща могат да бъдат направени, които до момента не са били даже мислени и мечтани. Фирмата е българско микропредприятие. Ние винаги сме били под 10 човека. Ние не сме важни за трудовия пазар. Ние сме пренебрежими. През цялото време сме работили в Ботевград. Там е основана фирмата. Тя не може да бъде другаде. Това е така заради бившата микроелектроника, която беше 4000 души само там. Плюс още 1000 в София, може би към 5000 човека, преди 25 години работиха това. Вече не го работят. Няма ирония, всички станаха фаблес. От един момент нататък това беше правилният бизнес модел. Той е много успешен. Браво на тези, които го могат. Ние, понеже не го можем, решихме да опитаме друго нещо. Приборите, които ние правим, са уникални. Те нямат аналог в света, като имаме доста чудновати неща, които сме вече направили. Ние сме единствената фирма, която има собствени чисти помещения и тръгвайки от изходни пластини, силициеви подложки, минаваме целият технологичен цикъл до създаването на крайно изделие, което в случая е сензор или сензорно устройство, модул, по-скоро модул. Фирмата ни е, както ви казах, малка. Толкова малка, че ми е много трудно да обясня на партньори, с които си говоря, какво точно къде се намираме в цялата карта на компетентности, които трябва да имаме. Винаги съм си мислил, че трябва да бъдем поне 10 пъти по-големи, за да бъдем разумно, да мога разумно да обясня какво правим. Оказва се, че трябва да бъдем 100 пъти по-големи. Това, че сме с малки ресурси, не ни извинява. Това е проблем, защото няма как да сме добри да покриваме толкова широк спектър от компетентности, да сме много добри във всичко. Имаме слабости. Имаме и някакви постижения, които ще ви разкажа много набързо, защото не е това темата на днешната презентация. Категорично нямаме капацитет за едросерийно производство. Това не го можем. Приборите, които произвеждаме, са показани на този слайд. Те са няколко групи, специфични са, може би не си струва сега да ви губя времето. Ако някой се интересува, разбира се, винаги по всяко време ще бъде разказано, показано, демонстрирано. Важното е, че когато са били замислени всичките тези прибори, никога не е имало пазарно търсене за тях. Ние сме ги създавали и сме тръгнали да провокираме някой да почне да ги използва. Този процес е мъчителен. 5 години, докато някой, даваме на някого в ръцете, той 5 години мисли дали да го направи, дали да го използва, и после казва, колко е страхотен. И след още 5 години става нещо преобразяване и се получава някакъв апарат или някаква апаратура, която може да върши неща, които не са били вършени до момента. Използваме два вида собствени технологии, т.е.
При нас всичко е собствено. Сами сме си го измислили, сами сме си го направили. Но има два отличаващи се един от друг технологични подхода, които реализираме. Всички от, независимо от коя от групите става въпрос, какви приборите от която да е от двете групи, винаги са имали отключващи за някакви конкретни предложения роли. Дейността ни е такава, че ние имаме много иновации, ни правим много иновации. Който прави иновации губи пари, той не печели пари от това. По тази причина няма как едното и другото. По тази причина публичната подкрепа за нашата дейност е много важна. За съжаление, единствено сме допустими като микропредприятие в селска община, сме единствено допустими по програмите на иновационния фонд. Всички останали сме недопустими, защото така, селска община. Дълго време отглеждахме като такива особени обекти, които някакси изглеждаха странно на широката публика. Едва наскоро намериха приложение. Това са микроконзолни сензори за атомно-силова микроскопия. Няма да ви занимавам с подробности, но това са сензори, които са консуматив за всички нанотехнологии. На практика няма нанотехнология, която да може да реализира необходимите изследвания без използването на такъв тип сензори. Един от проблемите, т.е. това са малки прибори, които имат остриета, номер 4, което е на екрана, които взаимодействат с образеца. Буквално атомите могат да бъдат хващани. Взаимодействията между атоми на острието с атоми на подложката на образеца. Проблемът на доминиращите на пазара прибори е, че те могат да бъдат детектирани само оптически, което означава, че трябва да се мести образеца. Което означава, че не можете да отидете при един кораб и да направите такова изследване. Образец трябва да е малък и така нататък. Има ограничения. Нашите сензори са с пиезорезистори, няма нужда от оптична система, затова може сензора да се мести вместо образеца. Малка подробност, за щастие, много важна. Различни геометрии на такива пиезорезистори са реализирани на нашите прибори. Всъщност големия проблем е ето това свръхостър връх, който е под 5 нанометра. Трябва да го има интегриран върху прибора, заедно с актуатор и с самите резистори. Тая задача се оказа, че само ние може да я решаваме успешно и надежно. И по тая причина нашите сензори, участвайки в редица проекти, бяха избрани, за да бъдат реализирани, например, нови модели аналитична апаратура, в които трябва да се комбинират няколко метода за анализ. Интересното е, че тези сензори видяха първата идея за практическа реализация през 2012-2013 година, т.е. преди 10 години, когато участвахме в първия проект, финансиран по програма Еврика, Евростарс, за създаването на микроскопа SSS. Пропускам подробности. Виждате кои са партньорите. Партньор от Австрия, ние. Партньор от Австрия, университет. Федералната политехника в Лозана, от Швейцария. Една важна и болезнена подробност. С червено съм показал общия бюджет на проекта, 2 милиона 300 и нещо евро. Ето го нашия. 330, това са разходи, това не е субсидията. Субсидията е нещо различно. В резултат на което, когато проектът приключи, се оказва, че ние имаме 14,5
процента от общите разходи и това ни лиши от правото на глас за взимане на решения. Какво да се прави с продукта? Така е. Благодарение на нашата администрация, ние се здобихме с конкурентно обратното там качество на конкурентност. А такива бяха условията. Това беше първият проект. Простимо е. Какво се случи? Каква беше идеята на проекта? Идеята на проекта беше атомно-силов микроскоп. Ето това е голямо нещо. Той е по-голямо от тая маса. Да бъде комбиниран с сканиращ електронен микроскоп, който е нещо колкото тая маса. Значи в проекта това, което е голямото, се сведе до това малкото модулче, което се интегрира в микроскопа. Само преди две седмици се премина към следващата стъпка. Не модул, който се вгражда в съществуваща апаратура, а създаване на изцяло нов аналитичен инструмент, който комбинира няколко методики, върхови. Отделните части са показани, при което станаха възможни анализи, които бяха немислими до момента. Ето вижте. Ще тръгна ли? Това видео не работи. Ще да кажа нещо. Така. За съжаление, видеото не работи, но това, което може да се види, как се прави анализ на нощче за бръснене. Значи, нощче за бръснене от една известна фирма, а това е острието. И с нашите сензори се опипва профила на ръба. Оказва се, че в една част, ето в тази част на острието, радиуса на кривината на закръгление на ръба е 31 нанометра. Оказва се, че нощите за бръснене са нанотехнологии по разни. А в друга е 57 нанометра. Достатъчно остро при всички положения. Каква е нашата полза от това, че някой ще си продаде инструментите? Ами около 2% от цената на такава апаратура е годишния консуматив, който са всъщност нашите сензори, от което ще бъде наш бъдещ приход. Да, от момента, в който беше формулирана идеята за такъв микроскоп, до появата му на изложба преди две седмици в Белгия, 10 години. Тия неща не стават бързо. От момента, в който направихме нашите сензори, до момента, до който те намериха това приложение, 20 години. Другият пример... Другият пример са контактни сензори за позиция, които са изцяло наша идея и разработка. Който се е занимавал с сензорна техника, ще оцени, че сензорният сигнал е над 270 мВ при 1 В захранващо напрежение. Нещо, което е стотина пъти по-добро от следващите след нас. Различни видове такива сензори са показани на снимките. Общата характеристика е, като имаме такъв много голям сигнал и толкова такава висока линейност, имаме повече от 1 милион измерителни интервала, различими интервали в характеристиката на сензорите. Така, наш сензор, който е в ляво, когато бъде монтиран на преобразовател сила преместване, се получава сензорен модул. Пардон. Се получава сензорния модул, който е в дясно, тук ето този. Когато използваме 4 такива сензорни модула на една платформа, примерно като тая маса, можем да направим система, която да може да проследи било то позицията на един обект върху масата, било множество обекти, които са поставени, махани, местени и така нататък. Т.е. да разпознаваме обекти по тяхното тегло. Това, което сме направили тук, е само демонстратор. Това не е пазарен продукт. Как виждаме проблема в микроелектрониката? Безспорно, успешни в Европа са изследователската дейност, бизнесите свързани с проектирането на интегрални схеми, компютърни симулации на прибори и технологии, както и разработката на някои типове оборудване, шапки долу за ASML.
В същото време, поради твърде стриктното вглеждане в пазарните регулации в Европейския съюз, а не чак толкова стриктното поведение на останалите в света, например в Далечния изток, много голяма част от физическото производство на чипове избяга от Европа. Не е тук. Което доведе до загуба на много неща. На първо време капацитет, ноу-хау, знания за това как се интегрират процесни блокове в сложните технологии. Това са свръхсложни технологии, които се използват. И в края на краищата се загуби контрол върху веригата на стойността, което е ключово. Сега някой... Щях да кажа нещо. Някой в Китай решава дали BMW или Mercedes ще му бъде произведен чипа. Не BMW или Mercedes. В съответната фабрика. Какво е реалистично да се направи? Има пропуснати много важни етапи в развитието и използването на технологии в Европа. Немислимо е да се навакса това изоставане, особено за прибори, които са под 10 нанометра. Аз не го виждам като реален вариант в бъдеще. Но има и други неща, които ще бъдат критични, например сензорите. Имаме шанс да направим такива постижения, т.е. да реализираме такива постижения, ако бъдем подкрепени в създаването на Lab-to-Fab сензорен хъб, който има ясни задачи. Структурата му е показана на този слайд. Тук е звеното за обучение, което е темата на днешния разговор. Само да кажа, че както сме малко, ни всеки човек обучаваме 3 години поне. Не става за по-малко. Нека да е завършил където си иска, в Харвард, да е завършил или в Стенфорд. Има неща, които трябва да бъдат... Някои неща трябва да бъдат детайлизирани на място. Слава Богу, не сме много, не сме капризни сме, но не сме лакоми за много хора. Вече микрофона е на една ръка разстояние. Времето необходимо около 5 години, ресурсите колкото за един център за върхови постижения. Последно. Можем ли да повторим успеха на ЕЛКА 42 от 70-та година, от преди 52 години? Изложението в Осака. Да, ако бъдат разумно насочени усилията и ресурсите. Благодаря за вниманието. Имаме колеги, с които съм сигурен, че ще ни съдействат. Ако някой и аз благодаря това, за изключително интересно представяне. От моя гледна точка, аз съм бивш инженер. Аз съм бивш физик. Две неща само ще ви кажа, преди да дам възможност за въпроси от аудиторията. Едното е, че искаме среща с вас по два въпроса. Единият е, колегата Христина Каспарян е не от малкото, ами може би най-добрият консултант в България по Европейски инновационен съвет кандидатстването. Не знам дали знаете какво е това. Мислим, че има неща, които бихме могли да ви заинтересуват там. Многото. Да. По-рано се казваше инструмент за малки и средни предприятия, макар че беше в по-различен формат. И второто е, мен ме интересуват причините, там вметнахте, че нещо заради ниския процент финансиране, еди какво си не се е случило. Бих искал малко по-подробно да разбера какво точно е станало и дали има място за някаква интервенция, но не сега. Само казвам, че е въпрос на регулаторна рамка. Много фриволно се пишат правила, които после искат хората се стремат да изпълняват много точно и става мазало. Въпроси? Благодаря. Сега, да, заслужава ръкопляскане, защото ето, че може. Въпреки всичките изредени проблеми и така нататък. Ред е на фирма Лем, госпожа Лалка Вакрилова.
Извинявам се, но мисля, че няма да мога да представя фирмата, тъй като ми беше предложена от Асоциацията Електроника и Електротехника и аз само разгледах сайта и се въздържам. Значи е добре, че да съм кажа, тук. Да кажа каквото и да било. Имате думата. Приятно ми е днес да съм тук сред вас и да ви разкажа малко повече за LEM. Като LEM е швейцарска компания. Компания вече на 50 години. Тази година навършихме 50 си годишнина. 1972 година е създадена. Като започва като съвсем малка семейна компания, първите продукти, които LEM произвежда, се влагат в френските влакове и метро. Към ден днешен в компанията работят над 1500 души в 15 държави по света. Нашата цел не е да бъдем огромна компания, а напротив, средна по големина, но за нас, служителите в компанията, е изключително важно факта, че приноса на всеки един от нас е много силно видим и можем да влияем на неща, които не касаят само България, но касаят и другите локации. LEM е световен лидер в предоставяне на решения за измерване на електрически параметри, в частност ток и напрежение, като това, което произвеждаме, са преобразователи на ток и напрежение. Държим над 50% в тази ниша от пазара. Като всъщност причината да бъдем на това добро ниво е качеството на нашите продукти, високата прецизност и точност на измерването, както и гъвкавостта ни спрямо клиентите и отговарянето на търсенето, това, което те имат като нужда. Като LEM в момента отново е в етап на подем. Реално при нас COVID имаше по-скоро положителен ефект от към изключително много увеличаване на поръчки и съответно плана ни през следващите 5 години е за удвояване на печалбите, съответно инвестиции също така в различните локации, увеличаване и броя на хора. Така изглежда LEM на глобалната карта, като имаме 5 производства – Китай, България, Япония, Русия и в Швейцария. В момента се строи и още един завод, който ще бъде в Малайзия. Централата на компанията е до ден днешен в Швейцария, Женева. Нашия завод в България съществува от 9 години, малко по-късно ще стигнем и до историята му. Макар и от 9 години, ние сме втори по големина и най-голям за Европа. Вече надхвърляме 400 души служители. Развойните центрове, естествено, те са в близост до производствата. Там се фокусира развойната дейност, работа върху нови продукти и модификации върху продукти, които в момента съществуват в производството. Търговските офиси и адаптационни центрове, те са локирани в близост до най-големите ни клиенти, така че да бъде по-лесна комуникацията с тях. Приложение на продуктите, които произвежда LEM, в две основни направления е приложението на продуктите, индустрия и автомобили, и малко повече в двете основни направления. В сегмент индустрия имаме 4 основни поднаправления. Това са двигатели и заварачни апарати. Двигателите се влагат в всякакви задвижващи механизми с приложение в производствени центрове, като поточни линии, роботизирани ръце, електрокари, мотокари, асансьори. Възобновяваме енергия с приложение в соларни панели, ветрогенератори, интелигентни мрежи. ЖП транспорт с приложение във влакове, метро, ЖП трасета и прецизна медицинска апаратура. Общо взето различни са тук приложенията, скенери и АМР. Сегмент автомобили. Тук фокуса основно е върху хибридните автомобили и електроавтомобилите. Като 3 са основните поднаправления, управление на батериите, контрол на електромотори и също така в вградени зарядни станции. Клиентите на компанията, големи, общо взето добре известни компании, затова и LEM не е толкова известна на нас като крайни потребители, но същевременно много големи компании използват нашите продукти. ABB, Fanuc, Schneider, Siemens, големи автомобилни гиганти като General Motors, Mercedes, Volvo, BMW и така нататък. История на LEM България. LEM, всъщност,
Може да последвате и Facebook страничката ни, ако за вас представлява интерес. Там споделяме различни новини и събития около компанията. Създадена е през 2013 година, като през 2014 година пък съответно печелиме титул инвеститор на годината заради направената инвестиция в сградата, която се помещава в момента компанията. 2014 и съответно 2016 сме сертифицирани по стандартите на ISO и стандарта IRIS за ЖП индустрията. 2018 отбелязахме 5-годишната на компанията с едно по-мащабно събитие, съответно до година пък ни предстои да направим 10 години. Ребрандиране на компанията имахме 2019, а тази година фактически бележиме и старта на първата автомобилна линия, която започва производство тук в България, тъй като досега ние произвеждахме само продукти, които се влагаха в индустрията. Сътрудничество с Технически университет. Всъщност ние много тясно си партнираме с факултета по електроника от 2014 година насам. С участие в различни кариерни форуми, презентации, участие в най-различни други инициативи, инженерни състезания, стажове също така. Освен Технически университет, в случая тук го нямам в презентацията, от старта на самия проект Домино, също участваме в така наречено дуално обучение, т.е. обучение чрез работа. Активно си партнираме с Българо-швейцарската търговска камара. Резултатът от всичките тези партньорства, специално тук това, което е показано, е с Технически университет, реално 15% от инженеринговия състав на ЛЕМ е пряко в момента започнали като летен стаж или някаква практика и в последствие останали в компанията. Най-светлият ни такъв пример е колегата, който от стажантска програма в момента ръководи екип електроника в нашия R&D отдел. И искам да завърша с корпоративното видео на ЛЕМ. Само ще изчакаме да бъде пуснато, ако може, което представя различните ни локации, много добре визуално представя на различните локации, продуктите, приложението и визията за бъдеще на компанията. Sales potential is very promising. Global electricity production needs to rise by about 50% by 2040, driven by megatrends such as renewable energy, mobility, and automation. How many of us desire life unplugged? More and more, our online connected, highly mobile lives depend on steady streams of safe, uninterrupted electric flow. As quality of life improves, we use more energy. LEM products help control energy consumption, promote renewable energy, and provide continuous power supply. Affordable and clean energy is critical for a sustainable future. LEM is at the forefront of engineering highly accurate and safe new sensors for low power, high volume applications, including a range of compact semiconductor-based sensors. LEM is the market leader in industry applications, building on our strong heritage in drives and welding. Solar production is driving demand for our sensors in renewable energies and power supplies. Another major growth driver is the new market of green car platforms. Our products are also chosen for their high accuracy and reliability in medical equipment. LEM has a long history of solutions for mobility. We are a major player in the automotive business with a strong product portfolio in battery management, motor control, and charging systems.
Our solutions are used in light rail and locomotive projects for upgrading infrastructure around the world. LEM is continually investing in the future. Our global R&D teams have the diversified skill sets to deliver the best product. We have the capacity to develop innovation at scale and collaborate closely with our customers and local universities. LEM is becoming more agile and accelerating change to seize growth opportunities. We are increasing our speed to market, pushing innovation with cutting-edge technologies, empowering decision-making, and encouraging entrepreneurship. We are a human-sized company with a global footprint that supports a collaborative culture, mobility and career evolution, and a healthy work-life balance. We develop and recruit the best global talents with technical excellence and leadership, creative and innovative thinking, ambition and accountability. At LEM, we help our customers and society accelerate the transition to a sustainable future. LEM. Life. Energy. Motion.